Sí, no, bebé. Sí, bebé. Y culiamos, sí, bebé. Culiamos, bebé, que Sánchez. ¿Y tú? Ay, no me riñes. Pierde. Pierde, es que yo. Se te pierde. Te... Аз бях гледал някакво такова научно изследване за Италия, май. Че основна храна са им червеите. Ей, Марок! Рилото! Здравейте, приятели! Днес отивам пак към учебната ферма на Тракийския университет, за да се срещна с малкото язовче, което вече би трябвало да е пораснало, те минаха месеци. И да видим, ще направим една разходка с него, да видим как си взаимодейства с околната среда, какви неща си търси да хапва и въобще какво е поведението на един такъв млад язовец. Интересно, кръстили се я, между другото, тулумбичка, защото много била лакома и имало някакъв случай с черници, който професор Райчев не е могъл да откъсне под една черница, където имало много нападали плодове и се е тъпкала яко с черници, надула се е като балон и после имало още една допълнителна разходка, за да спадне балончето на коремчето ѝ. И така, сега се разхождам тук в околностите на университета по горна полусърне на Средна гора. И бера си билки, наблюдавам животните, докато стане време. Ето сега стигнах до една локва и е пълно с мухи, които са някакви много интересни. Не ги знам кой е вица по локвата. И така, след малко отивам да се видя с приятелите и колеги, доцент Станислава Пеева и професор Евгения Райчев, и да разходим малката космата животинка, наречена тулумбичка. И ти тебе не искаш да те снимам, да те показвам. Тумби, бе. О, кой спи? Има много хубава клетка сега на моята. Да, направо и мен ми да. Си казах, бе, това е цял апартамент. Да. О, да. Дава не се измъкни, защото... Маймунке, маймунке. Да, на другата посока. Тя Евгений ме усети и... Вече ли бойните дрехи? А, то това са... Да, ето като две ветрушчици. Съвместно с зелени балкани. Да, ще бъдат пуснати в природа. И той е маймунката. Ходи в сянката. Ай, мунки. Не хапи камерка, хубаво. Не, трябва хапи камера. Вижте. Тук. Кай си. И сега на разходка. Яш, кай си. И сега, до крачето на кака Стаси, няма да кажа на Лиля Стаси. Няма тук кайси, тук камера е. Но тулумска история, явно сега разбирам, що така е. Ще ходи с краката? Да ходи, мен просто имам тук от Хектор. Само ако и путнеш в устата, докато се храни. Ай, ева тук.
Кайсики ли искат? Заместена. Просите, много се проси тя. Тя много проси. Нали маймуна? Виж как си проси. Оп, хайде. Хапай, хапай кайсията. Кайсия хапа. Не ги обичам много. Череше, сега няма да е пипа. Няма да пипа. Тя ще ходим. Въобще няма да е пипа. Не ме е страх от животно. Нямам, нямам, тя сега смисля, че е да. Животно ли е далеч от мен? Хайде! Защитени видове. И сега тя почва да търси въпреки всичко, но тя после си тръгва след това. Ще стане много добър. Много ги надушно. Хайде да намерим нещо. Първи. Те... Аз бях гледал някакво такова научно изследване за Италия, май. Че основна храна са им червеите. Ей, Марок! Риото. А, виж, маркира, ма видя? Да, прикликна. Ма намерили черви? Те можеш ли я погадиш? Само не и в момента, не ги изглежда, който рови. Може си помисли пръста ми за черви. Айде на долу пътечката, сега ще ги намерим. Ох, не ги се да видим. Айде! Гледам, че се връща, тя иска като кучетата да пази там, групата. Айде! Да събира групата. Батко ти идва. Как веднага, ма и тя ме възприема като част от групата и да, това много интересно. Е, това не предполагах, че го правим, а те са социални. Да, да. Да. Е, сега, примерно, това поведение е много макив. Че го виждаме, защото е нещо ново, е язовци, банална е работа уж. Да, обаче никой не си да. Как да, да. Да, е това е с фотокапан, не мога да го разбереш. Събирането на групата е както го правят кучетата. Ама ти в лайната е много трудно се разпознаеш дребните, о, да, ларви, черви, абсурд. Червичета, какво е да... Тия, това е следване по някакви хитинови или какви пръсти има. Да, по хитиновите пръсти. Абсурд, да. Какво е трябвато на видео? И може да после да видиш какво точно е родило и какво е яло. Това се чувам като група охлюв. Моите хора, охлювите. Хапай. Въпреки, че все пак поведението може да е малко променено, защото аз примерно преди едно таралещче гледах, докато стане малко по-голямо да го пусна и ядеше охлюви. Обаче дивите таралежи пък не ядат така охлюви. Ама тя е по-различна. Не бе, няма. Аз ти приказвам, че ме е страх, ама... Ай, пак. Ама не ме е страх. Ими... Маркира как е Стас. Тя много чувства да маркира. Хектор, що ми пак е пива? Хектор припика като ме видя. На два пъти. На два пъти. Айди, отивай, отивай. Отивай към групата. Група от язовци. Да, ще запазя лента. Те... Ага. Ари е тумба. Бързо, бързо. Не, оплаши се от кола. Ела тук. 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 Идвай, маймунки, хайде. Тук. Настръхна. Хайде.
Не, маймунка. Настръхна много и е, това сега настръхване. Настрани, настръхна козна. Да. Козната е настрани, настръх. Тя шутка с купи клона е състретна. Айде, да. Кайсийка да се успокоиш. Дава, виж. Тука. Тука, бе. Да, иди, кайсийка. Всичко иди. Само да, да е сладника. Сладко, иди. Аз малко се посядвам, 5-10 минути, после пак. Камера, това не научи ли ти камера? Трябва да провери. Кайсиите са малко след камерата. Къде са охлювчета? Охлювчета. Няма охлювчета. Няма, тая надушва ги, тя ги надушваме. Кайси има. Развлича са такова. Много лича да изчешиш по холката. Пръщата, да се зароеш пръщи в холката и тя мама, също го прави с ръците си на твоята кожа и така по-честка. Отвръща на жеста груминг със същия жест. Но трябва и така ситичко. Много обича. Както с предните зъбки се едно. Те се едно, че се чоплят едно друго. Но може да има и... Ме и под мощчето съм търсил, и насякъде съм търсил. То ми е в моя район там. Само видях едно и такова, и такъв калибър, малко по-голямо, си ровише е така и го сепне. В момента, в който изтръска главата, това е намерила жертвата, най-често мъним куче вече и го изтръска от пръста, е така само прави. А охливите не ги тръска, само се тук. Сметайки с зъбите, колко пръси камъни минават през тия зъби и нищо не е. Да си се износят на язъците, те се износят. Да, миличка, хайде маркираем хасъм. Сквиз. Дава сега да влезем в голямата дупка, искаш ли трябва какво? А, нямам. Ти чака да еди. Няма да и по празна ръка. Да. Ела. Де е посегна пак? Ела тук. Ела, ти си едно бебе. Си дали си бебе? И голямо си бебе, бе. Голямо бебе, глизанче. То вече като понапълни коремче. Ойди. Тя от снощи е прияла. Такова количество изяди. Тук е бачка. А я разкажи защо я кръстихте тулумбичка. Тулумбичка, защото като малка беше много дебеличка. И като се насучеше с мляко, ставаше почти кръгла. И затова е тулумбичка. Така си и остана, ама глезено е тумби, тулумби, тумби. Ето, аз съм язовец. Намериха ме в гората. Да, целуни бати, целуни. Тати де, нали съм тати. Айде сега да се разхождаме, да търсим черви. Айде, ела тук. От тази дупка ли е място за игра? Тук е място за хранене най-вече. Ага. Защото влажно сигурно се събират бубичките. Явно, долу се събират повече червичета. Първият път кой падна в дупка? Кой се засили отгоре? Търколи ли се? И тук направи две калдета и бум в дупката. Забаря камъни. Къде ходиш? Къде ходиш? Сейките на душите. Така ли само? Ще зарови. Къде е язовец? Да, заровен язовец, в шумата. Само задната част на язовец.
Край. Храним кумарите. Да. Язвата се храни сам, ние храним кумарите. И аз я. Аз много обичам всяко животни. Сумофаги. Не, за... Двама доцента, един професор се говорят простоти в гората. Да. Много добре. Детрито... Но той не е. Той се храни с детрито ядно. Няма хапи. Няма хапи. Детрит хапи, мен ми хапи. О, то може да се снима до безкрай това нещо. Бог ръка и не се качва, виждаш? Ами, да. Айде, майка, мами. Лапка. Продължаваме разходката. Хайде, Тулумба. Бързо, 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 бързо. Зубър, зубър. Зубър, зубър, бързо минаваш от тук и нататък. Вие и тук по принцип, и ами то не е ли семейство язовци? Или някакъв младеж? Ето е, тук е рога. Ама ага. Ще се ближа от тук. Да. И ясно. Айде, Тулумба. Дали е за хлоза? Дали е намерително? Отивай натак. Трябва да ходим на камера. Да. Чакай, че мина. Да знаете, той и Лиско, и Лиско го посещават сигурно. Айде, ти има със сигурност. Преди 2 години даже беше влезнала в навеса. И отстрани имаш един изставен стол и там спеше една вечерката. Айде сега, така ще си пак. Те дали не могат си направят... Да си направят малко лисич през разрешение. Чакай! Малки лисички. Ой! Чакай, че ми влезе косата. Нищо и няма. Тя без той го пуска. Тя се наяди. Ага. Не са ли на? Ми какво просто пак? Нали не ще да го яде? Не, изяди го. Чакай, момиче. Чакай! Костилката да махна. Не, той няма да го яде. Е, това са полеви. Полеви доценти и професор. Тук в гората е мястото на хора с такива академични длъжности като нас. Много хора се чудят между другото това някакъв път. Ами тебе те няма биологически. Аз работното ми място е в гората, е хора. И без храна върви на всякъде с мен. Много се блъскаш, че фанкарка. Малко да не разпочва. Тук е туалетната, обаче вече е заровило. Шурките са заровило. Ама и къде са другите дубки? Да. Имаш тук прясно едно, то си е тук. Аз съм изследвал храна на ядовци, но то ви ми я знаете статията. Сигурно само за плодове. Да. Само плодове ти отчитах, защото то другото... То няма как да бяха дренки между другото. И то много интересно, защото ние така нямаме в Сърнена гора дрян, а беше някъде към телевизионната кола някакъв култивиран дрян от някой двор ли. Беше набарал тук кучешкия дрянен повече. Да, в някой двор най-вероятно. Което също е ценно, не? Като информатика. Айде, маймунки. Как махат ръката на ръката? Уникално.
много идват големите вижди, които се лапат на земята. Да, плюем. Какво стана? Да пак си съпояй. Малко по... не толкова настървено, Геди. Да, да, първи. Има туалетно много. Ох, как е. Скажи още. Хайде. Яж, трябва да свикваш холивудска звезда, ще ставаш, така че да не ти пука. Яде още, чакай. Няма обнос, няма за холивудска звезда. Ето, няма. Вижте, повери, няма. Жибри ти изтекаха. Няма. Ето сега вече видя, че няма. Няма моето момче, ето. Няма, няма. Розовото дупе, розовото дупе, розовото дупе. Ла-ла-ла-ла-ла. Не ти къй си в главата. Ръката и ще разбере, тя ще подуши. Няма вече. И вече 10 пъти го правим ти упражнение. Къй си я не излиза. Разбрачте. Зима, мамо, златна ти. Няма, миличка, няма. Хапиш, хапиш, му хапиш, хапиш, му хапиш, дупе, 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 дупе. Кой да хапи? Кой си гледа? Я се направи на голяма, на страшна се направи. Тя се направи. Учи я ръкава. Бехта ни мърда. Разсеиват ли те? Тя иначе... Разсея се, включих камерата и... Тя иначе увършава цялата поляна. Скача, прави демонстрация. Няма, усеща ти. Усеща, че... Пък и гладна. Пълна. Пълна. Чи пълна. Значи там има хора, значи има опасност. И това не съм, ще кажа, ще траба си. Ох, клетката я върне. Не бе, няма бе, аз не си мисля, че толкова съм се наплашал вече, чак ми става неудобно. Медец ли ще е? Не, това направо е супер деликатеса. Айде, наградата за шоуто. Да. Мест. Представяш ли си? Това е восък обаче. Мумля. Дреса възпитана хората, да снимат. Това е японски мляска. Японски мляска, когато имаш пикни. Демонстрация на брова. И уважение към човека, който ги храни. За първ път ти давам восък. Пак ще, мисля, ще го изда. Лезно ще. Е, сега ще му го върталя. Ох, толкова сладко. Знаеш как, направо горчичак. И падна долу, ме тя ще го изгледи. Тя ще го изгледи. А, просто... няма да го изгледи. Не са дърчи восък. Залепва е за зъбите. Сега обаче да ни е пипнеш, че направо... А, не, не. Так. Няма пип. Ух, ух. Ах, ти я пречи.